от 2 стих. И нека всички да кажем: защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха и на смъртта. Татко, благодаря ти за закона на духа, който ми дава живот, дори и когато нямам сили да живея. Дори и не знам за какво да живея повече. Дори не знам за какво да се надявам. И живота да изсмукал всичко от мен. И в мен да няма сила за живот. Тогава идва закона на животворящия дух. И ми дава живот. И то преизобилен. Но той не само ми дава сили да продължа да живея, но и ме освобождава и от други закони. Мрачни и зли закони, имащи цел да ме унищожат. Той ме освобождава и от закона на греха, и от закона на смъртта. Слава на Бога за това. И сега закона на греха няма власт над мен. Това включва и закона на болестите. Те нямат нито власт, нито сила над мен. Това включва и закона на проклятията. Проклятията нямат сила и власт над мен. Бедността и проблемите нямат сила и власт над мен. Но слава на Бога ни свършва и до тук. Той ме освобождава и от закона на смъртта. И сега смъртта няма власт над мен. Идва възкресение. Дори и да умра, аз ще живея вечно. Аз съм свободен. Аз съм свободен. Аз съм свободен. И греха и смъртта вече нямат власт над мен. Нека дадем цялата слава на нашия Господ. Нека още един път да хвалим Неговото славно и Неговото велико име. Амин.